Здравейте! Днес ще ви представя модулна конструкция 108 квадратни метра на нашите приятели от кооперацията СЕО Метлична. Конструкцията се състои от 4 офиса и 2 санитарни помещения. Цялата конструкция е изградена от изключително здрави поцинковани профили, които никога няма да разжасат. Важно е да се отбележи, че всички наши продукти са произведени тук, в България. Всички наши конструкции са двойно подсилени без нужда от фундамент. Всички наши продукти са изработени с висококачествена немска дограма с двуосово отваряне. Издаваме всички наши продукти изцяло завършени до ключ. Като комплимент към всички наши клиенти предлагаме безплатен избор от над 40 цвята. Ако и вие искате да се възползвате от нашите продукти, може да се свържете с нас на посочения телефонен номер.